Марчето иска рисунка на Стич, получава я. Аз обаче искам кейс с Стич, и аз получавам. Я да видим сега какво са ми изпратили от Рувани. Даже не се наложи да им пиша 22 пъти моля, както ми е писала Марчето. А сам ми беше писал цели 25 пъти моля. Ако се сещате видеото с Гъмбъл, където ви карах да броите колко пъти сам ми е написал моля. Така де, извод. Много по-лесно и бързо е от Рувани да ви изработят кейс по ваш дизайн, отколкото аз да ви отговоря с видео на коментара. Сега ще се опитам да отцветя Стич, гледайки принта от кейса, и накрая ще ги сравним. Междувременно ще ви разкажа нещо интересно за анимацията. Лило и Стич е американски анимационен филм, продуциран от Уолт Дисни. Филмът комбинира критичен и комерциален успех, който го прави един от най-великите успехи на Дисни в началото на 21 век. В английската версия на филма името на героя Стич, което означава шеф. Това име е избрано поради факта, че Стич е създаден в лаборатория като експеримент. В началото на разработката на филма Стич е имал малко по-различен дизайн и е бил с по-остри черти, и в последствие го променят към по-приятна и плюшена визия. Стич е много повече от просто анимационен герой. Той е символ на сила, приятелство и приключение, който вдъхновява хората по целия свят. Вече съм готова с рисунката. Изглеждат страхотно, много са сладурски. Вече нямам търпение да се сложа новия кейс на телефона. И за да разгледате целият асортимент на Рувани, линк към уебсайта им има в профила ми. Тагнала съм им канала тук в TikTok. Погледнете им видеята и доколкото знам, имаха голяма драма с котката им Моисей. Щяха да я пращат в Столипиново. Ма дали някой е спасил, не знам. Вижте, аз ще ви покажа само някои от предложенията на Рувани. На къде сме без Гъмбъл, малко аниме и не на последно място давам ви промокод с 10% отстъпка Lili10. И кажете ми в коментарите, има ли геймъри сред вас? Искате ли да направим поредица за Fortnite? А между другото, от Рувани могат да ви направят и кейс с любимия ви Fortnite герой. Довиждане и до скоро!